като се отидете от Стара Загора, нещичко да ви остане. Ясно, че технология и предприемачество още дълго време ще трябва да свикваме с него, но нека да започнем. Какви са възможности за диференцирания подход? Аз ще ви кажа с какво да си помогнем нашата работа като учители, от една страна да бъде приятна, от друга страна да бъде полезна. Защото, ако погледнем какво ще бъде, на пазара ще има доксан до курс учебници. Министерството няма да одобрява никакви учебници. Всичко, кой където произведе учебник, ще е на пазара. И от вас ще се иска да си изберете ония, който ви върши работа. Моята задача е да ви ориентирам и да си изработите едни свои критерии, как да си помогнете. А пък доколко ще се помогнете, това е отделен въпрос. И DSF5. Сега има една музика, тя е специално избрана за вас. Да не заспите